Надявам се управляващите да си дават сметка за това. Защото хората виждат едни препирни за постове, за властови ресурси, за това кой ще говори навън, но не виждат решаване на въпроси, свързани с национални интереси, с очакванията им като граждани. Винаги, когато съм провеждан консултации, това е било с даване на възможност и стремеж парламентарно представените политически сили да стигнат до консенсус за властта. Сега, разбира се, има още време до тогава, но аз ви казах, ще действам изцяло в рамките на Конституцията, така че да предоставя максимално добри условия на изпълнителната власт, съответствено да си вземе своите решения в този процес.